Е така. Пусни втора. Да. Чекай, но за да пуснем трябва... Пусни да пусни. Е така. Че ми почва филма в 8. Е така. Чай са. Да, ще го Я пуша. там вземи. Не. Не е ли тъй? Тук го забучи. Да, видях. Така, да. Дистанционно имаш ли? Не. Скопче. Пусни четвърския Макар почна. че си е хубаво скопче, ма. Олеле! Чакай, много хубава картината, ма. Той, как му викаха с тъчскрин? Дори не съм чувала. Чай Да. са. Значи. Е така. Олеле! Ей, тук има също. Его. Май се вижда, бе. Сетих се да сълзи от Босфора оня денска и викам, мале, това от кога не съм го гледала. Не съм го фащала. Обаче сега дават един нов. Кой? Казва се мелодика на ритъма. Мелодика на ритъма. Пусни го. Те сега ще го чекат. Пак реклами, ма. Писни ми от те с реклами. Дама, снажа, аз пари за учебници тая година няма да давам. Хич не ме интересува кой какви пари иска. Ей, Георги, какво стана сега? Що ривеш? Елат, момченце, що ривеш? Кой те удари, бе? Кой те удари, бе? Митко. Кой Митко, бе? На Стоянка, така ли? Митко, тялатко, бе. Ти що удряш, Георги? Що си позволяваш да удряш моето дете? Ами аз ако те цапна, утре майка ти ще дойде на вратата да ми лопа да ми се прави на интересна. Няма да го удриш. Ей, от една детска градина сте. Георги, ела тука. Няма да играеш с него. Няма да играеш. Майка му не го научила на възпитание. Не дай да ми ревеш, да те опердаш тук пред всичките. Ще има за какво да ревеш след той. Ей, значи, голямо магара е то с малкия, бе, Митко на Стоянка. Голямо. Айде! Стига си, ривал. Добре. Веско, момента е на работа. Тук вътре. На работа ти казах! Аз и ти да полетим, като птиците на юг да търсим топли. И да са дразнити, и да не са дразнити, просто майка ми ме е родила красива. Сърдете са на нея, не на мен. Колкото старее, по-красива става. Няма да стане... Ако искате, елате ми убийте! Айде! Само ми кажете, когато сме готови да почвам да говоря. А почнахме ли? Оле, къде ми е камерата? Здравейте! Аз съм Жозепа, но всички нагалено ми викат Жужи. А в социалистическите мрежи съм по-разпознаваема като Жужи долна черта official. Ами аз съм инфлуенсърка, модел, дизайнер, актриса. Не съм русалка! Но в момента съм безработна. Мечтата ми е да стана певица, по-точно пок-фолк певица. Те червени домати, кой ги мама разклати, те червени домати. Да. Дали мога да пея? Кой ги мама разклати? Те нали за това са измислили плейбека? Той нали ще го изрежи ти? Как не? Оли, мога ли да тигна? Важно е. Ало, майко, кажи ма. Не мога да говоря, че в момента съм на интервю. Нема ти луда ли си за каква работа, ма? Тук за едно предаване с розети. Луда ли си, ма? Пак да ми се излагаш по националната телевизия. Нима снимайте, пия вода. Влизам в предаването с розети с една цел. Да намериш любовта? Не бе, ти лут ли си? Да изкарам някой друг лев и да натрупам малко последователи. Оле, аз съм забравила да махна етикета на палтото. Нищо, и без той ще го връщам. Оле, много се притискам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен и съм новият Ерген. Мога ли да вляза? Оле, ма много си убав бе! Пу, денити руки! Здрасти, приятно ми е, Милен съм аз. Здрасти, къцкай тука. Жужи съм аз, Жужи.
Але много е хубав. Получавам въртовъртеж в главата. Не знам какво ми става. Какво търсиш в един мъж? Първо като отида от тях, търся къде си държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? В него търся пари, кредитни карти и такива неща. Оле, не мога да гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо мириши. Оле, на осмото ни бесам от кеф. Чай звъна на майка да й кажа. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Аз от притестискане па забравих да го питам каква кола кара, бе. Моля да го извика ти пак. Нали? Направо мрях от глад да го чакам тоя. Стол имате ли, бе? Поне така си мисля. Скъпи, по случай Свети Валентин, имам специален подарък за теб. Я дай да го видя. Ето, мизерните ти дрехи, за да можеш да ги изпереш най-накрая. Какво се случва тук? Я да видя какво се случва тук, бе. Мале, за внимание! Вие къде си мислите, че се намирате, бе? На полето ли? Не съм звероукротител тук да идвам да ви укротявам и да ви събирам като овце. Внимавайте в картинката. Дечица, при кого имате ви час, бе? При Николаева. Аз ще я оправя Николаева. Къде? Имаме свободен. Нямате свободен час. Какъв свободен час? В нашето учебно заведение свободни часове няма. Сега отивам да... Георги, момченце! Утре имаш при мен час. Ще те изпитам на дъската на всичка. Отивам в дирекцията да види някой да ви замести. Тук няма своеволие в това учебно заведение. Аз съм дежурна на този етаж и чуя ли гък-мък? Става лоша! Айде сядайте и четете по нещо! Той е голям кукумит. Георги! Своеволия! Той Гинка ли бе? Я да върда я видя аз. Оле, Гинке, какво правиш бе? Нищо, Маванче, чакам си пратката. Каква пратка, ма? Откъде? От Флип Бегема. Мъжа ми поръчва подарък от там. Телефонче. Да, че имат до 40% по-ниски цени от тези на чисто новите. Тъй ли? Да, ама то там всичко е като ново. Ама на далавера за по-малко пари. Бре, и тази как ми се фука само. А твоя мъж няма ли да ти купим? Има ти опция с 0% лихва на изплащане, тъкмо като за вас. Той вече ми поръчал даже 2. Айде, чао ти, че и аз ти чакам пратката. Чао. Иване, ставай да ми поръчваш 2 телефона от FlipBG. Моментално. Защо 2? Тъй. Хайде, ученици, записвайте заглавие. Ивона, защо закъсняваш, бе? Колко е часът? Аз казах ли след мен ученици да не влизат? Казах ли? Ама няма, бе. Хайде на дъската да те изпитам набързо. Айде! Това да е за урок на всички. След мен да не влизате. Аз сте влязли след мен, аз съм ви изпитала. Айде сега да те изпитам. Димитре, 1 точка не ти стига за тройка, моето момче. Ама няма как да ти дам от мен. Просто няма как да стане. Това да ти е за стимул. Следващия път да си научиш по-добре и да изкараш по-добра оценка. Сядай си. Любомира, миличка, гледай. 1 точка не ти стигна за 6. Ама аз съм ти дала от мен, защото знам, че ти всеки път учиш, всеки път се стараеш. Да, за разлика от други хора. Димитър. Сядай ти, моето момиче, сядай си. Много ти е хубава блузката, бе, Вики. Откъде я купи? Много ми харесва. Много. Да знаеш, че съм ти извинила отсъствията.
Ама няма да казваш на никого, че ще бъде много лошо и за мен, и за теб. Вари ми купи едно кафе, айде вари ми купи. Стига сте говорили там, стига сте говорили без сахар. Нина, в момента съм наживо, говоря с тук Жорна, от Нова. С кого говориш? С Нова ти говоря, Нова телевизия. Ученици, моля ви за малко тишина. Моля ви, не мога да си проведа урока. Ученици, моля ви за малко тишина. Никой не ме уважава тук. Никой. Ще отида при директора и ще се оплача от всички вас. Не ме замеряйте. Ученици, спрете се. За 30 години стаж аз такова нещо не съм виждала. О, не мога повече. И не че се хваля, ама разполагам. Има пари, яш пари. Каквото искаш, мога всичко да ти давам. Има пари, яш пари. Да, не се хваля, ама всичко взимам. Има пари. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ружа и с мед, избирам теб, Мария Мед. Добро утро, ученици! Сядайте! Днес, ойде, майко господи, някой да ми помогне! Така, днеска ще учим нова песен. Готови ли сте? Да. По моя команда. 3 и... На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ръжа и с мед, избирам теб, Мария Мед. Браво, бе, ученици! Много добре се представихте днеска. Много ми хареса. Пише на всички по 1 тройка. Айде пак отново всички!